Професор Иво Христов е днешния гост в Политически некоректно. Добре дошли. Добре заварен. Професор Христов, какво можем да кажем действително за този нов световен ред? Мисля, че не е пресилено да говорим с такива термини, защото света днес действително изглежда много по-различно, отколкото дори само преди една година. А ще изглежда още по-различно в края на тази година. Мисля, че сме... Не би трябвало да се говори в бъдеще време. Какво ще представлява? Ние вече сме в този процес. По-скоро ние сме в процеса на, как да кажа, деструкция на стария световен ред, който се изразяваше в доминитета на Съединените щати и техната клиентела след рухването на Съветския съюз 90-та година и този доминитет, който носи политкоректното наименование глобализация, превеждам концентрация на икономическите, политическите, финансовите и всякакви други потоци в рамките на едно ядро, така нареченото Североатлантическо ядро. Този свят приключва. Проблемът е, че новия още не е дошъл. Това е един много драматичен процес, много пластов, много конфликтен. Както е показала световната история, той винаги преминава през войни. Между другото, съжалявам се ви прекъсвам, но точно такова мнение имаше току-що прочетох на един от нашите слушатели. Той казва, не може да има нов световен ред без нова голяма война. Задължително ли е това? Да, разбира се, защото превеждам пак от този политкоректния език. Какво означава нов световен ред? Това означава, че досегашният хегемон, който е концентрирал икономическите суровините и всякакви други потоци и осъществява пълно господство, кой се отказва доброволно от това? Обикновено това преминава не през договаряне, преминава през воюване. И въпросът е вече за формата специфичната на воюване. Вие знаете много добре, че това се е случвало няколко пъти. Проблемът е, че за първи път действително светът е наистина глобален в ония историческия смисъл на тази дума. И близката история на 20 век показва, че това се случва с глобални войни. Обаче, ето пък сега, например, ако се върнем към времето на края на студената война, тя завърши без такава гореща война. Той разбраха се, тогава се разбраха. Нищо не са се разбирали, просто ефектът е като от война. Обърнете внимание какво се случи с Съветския съюз и под контролните му територии, в това число и България. Унищожена армия, унищожени служби за сигурност, ликвидиран военно-икономически и технологически потенциал, ликвидиран демографски потенциал, т.е. елиминиране на противника във всички смисъл на тая дума, налагане на идеологическата, образователната, културната матрица на победителя, извличане на не само на икономически и финансови, но на човешки ресурси от победените страни. Това носи благообразното внимание, свободно движение на стоки, пари, капитали и хора. Ето само в една посока, това е повече от ясно. Тоест, зачистване и елиминиране на геополитическия противник. Така че не е задължително да минава в военна фаза, а тя мина през военна фаза. Просто не беше в такова витрило, не беше така разгърнато, но там ви просто една информация. На територията на бившия Съветски съюз, т.е. всичките бивши съветски републики, от войни, глад, болести, ако щете неродени хора, починаха близо толкова хора, колкото по време на Втората световна война. Около 20 милиона души според различни експертизи. От района на Източна Европа и на бившия Съветски съюз, победителите са извлекли по различни оценки между 500 милиарда до няколко трилиона долара. Русия, до преди събитията от началото на тази година, всяка година официално изтичаха над 100 милиарда долара. Под формата на неравностойни платежи, под формата на крадене буквално от руския олигархат, под формата на изтичане на ресурси. Така че това е всъщност трибута, данъка, който победената страна плаща на победителя. Добре, и как сега ще изглежда, защото досегашния ред го знаехме, имаше един хегемон, който казваше къде какво да става. Сега има поне още 2-3 държави, които претендират също да играят много голяма роля. Точно е думата ви, претендират. Mm-hmm. Значи някои хора много бързо ознаменуваха края на стария ред и началото на новия. Нищо такова. Това е дълъг, сложен, противоречив и процес, който може да бъде обърнат. Не е гарантирано, че той е абсолютно, така да се каже, обезпечен на неговата сигурност в близкото бъдеще. Първо имаме трансформация на самия капитализъм в западното ядро. Това, което ни подготвяха с COVID-истерията и което всъщност беше само вече активната фаза на тази операция. Не случайно говорителя на този тип лидер, елит, по-скоро като Клаус Шваб, обясняваше за така наречения The Great Reset и инклюзив капитализъм, че става въпрос всъщност за ликвидиране на капитализма в формата, която не го познаваме. Става въпрос за едно строго ригидно общество на тотален контрол на менталността на хората през електронните мрежи.
тези всичките технологии за стопиране на огромни маси от хора, за ликвидирането на така наречената средна класа и всичко това се случи буквално пред очите. Проблемът е в това, спецификата на процеса е такава, че всъщност има акселерация на историята, ако използваме думите на Юрген Хабермас. Тоест, процеси, които се смяташе, че ще траят няколко десетилетия, се случват вътре в рамките на няколко години. Добре, а това, да, което вие казахте за новите кандидати на славата, действително, това вече е общо място навсякъде, освен, разбира се, Русия, това, разбира се, Китай, до някъде Индия и, да речем, някакви кандидати от в качеството на лицата при всичко на Бразилия. А кои от тези държави, според вас, имат реалната възможност да осъществят, ако не е тотално равновесие с Съединените щати, то поне някаква форма на баланс? Комбинация между Китай и Русия. Това е единствената. Русия с нейната военна мощ, Китай с неговата икономическа мощ. И все още не е достатъчно военна такава. Индия се намира в амбивалентна ситуация. Първо, защото, въпреки че тя разполага с огромен демографски потенциал, индийският елит е много тясно свързан с западния, частно с англосаксонския такъв. Второ, правят се много сериозни опити Индия да бъде, така се каже, структурирана в един друг антикитайски, антируски съюз и при Тръмп почти бяха успели. Сега обаче нещата се обръщат, взимам повод от посещението на Лавров в Делхи от вчера буквално. Очевидно е, че елита, индийския елит, начало с Моди, в никакъв случай не гледа с добро око на опитите му да бъде използван като пушно месо в един антикитайски поход. Руско-китайския съюз доколко обаче е дълготраен и доколко ситуационен? Аз не бих казал, че има съюз. Има добре разбран интерес. И тъй като интереса и на двете страни се изразява в това, че те, както бяха наречени в американската доктрина за сигурност, страни ревизионисти, да, тъй като те очевидно желаят статуквото да бъде променено и вече правят активни стъпки в това направление, икономически, политики, военни, ако щете, те имат общ разбран интерес, но това съвсем не означава, че там ще има съюз, че ще има дворени обединени въоръжени сили, едва ли е нов върчавски договор. Да. Но че ще има и има така се каже, много сериозна колаборация, това е повече от ясно. Тъй като интересите им съвпадат. Това е. Да, в момента. Да, в момента интересите им съвпадат и затова действат синхронно. Точно така. Пак ще цитирам един от нашите слушатели, който ни пише във Фейсбук. Какво ще стане с Русия след Путин? Сега, нали, Путин не е вечен. Колкото като четеш западната преса, общо взето ще остане с такова впечатление, че той е завинаги и край, няма мърдане. Така изглежда като един Волдемор. Нали? Обаче той все пак не е вечен. Той е човешко същество. Под текста на такъв тип въпрос са два. Това първо изразява, ще прощавате, доста елементарно мнение, че един човек определя курса на една страна, голяма страна, и в той като си отиде по някакви причини, курсът ще бъде променен. Значи има трайни интереси на тази страна, които, разбира се, пък се представляват от съответните социални групи. В момента в Русия, освен всичко останало, се извършва и зачистка и преструктуриране на елитите. Национализация на елитите, му казват. Във всеки един смисъл на тази дума, петата колона буквално си тръгна физически, както забелязвате. Значи, случая с Чубайс беше повече от емблематичен. Лице, да, сивия кардинал на руския преход от 20 години теглише с руската карта МИР турски лири от летището в Истанбул. Това е съдбата на петата колона. Така че не мога да бъда пророк в случая с Путин, но че курса, който Русия е поела на суверенизация и превръщането в самостоятелен полюс на силата, каквото и да изтрува това, е повече от ясен. И давам пример с, да речем, преговорите, които бяха проведени в Истанбул онзи ден. Опитите да се специфицира, така се каже, това не е руско-украински конфликт, това е руско-американски конфликт, повече от ясно. Украина е просто едно прокси на терена. Огромната негативна реакция на руската общественост срещу опитите да се достигне до някакъв тип съглашение с нещо на Украина с нещо и ръководство. Това ясно показва, че общественото мнение в Русия е на корено противоположно мнение с това на част от елитите, които искат да колаборират. Тук, разбира се, може да бъде казано, че общественото мнение е в резултат на масовата пропаганда, която се извършва. Естествено, но така е, действително. На Запад още не е така. Разбира се, че се шегувам. Истината е, че Рубикона е минат. Той беше минат на 15 декември миналата година. И от тук нататък, според мен, не може да става въпрос за никакви връщане назад в този процес. Очевидно се очертават това, което много, много, много се говореше отдавна за таки наречените макроблокове,
т.е. на място на глобализацията, ще дадат такива макроблокови, икономически, политически, военни, със собствен ресурс, поне 200-300 милиона население, собствена военна, икономическа, технологична, ядрена задължителна компонента и може би собствена валута. И между тези блокове, но докато този изкристализира тези силови противоречия, тези нови блокове, около Русия, около Китай, около Америка и така нататък, света ще премине през множество калибриране, включително и с военни конфликти, защото този в Украина въобще няма да бъде последния. Добре, с Европа какво става, професор Христо? Защото ние живеем в Европа, за нас е най-важното, което става. Разбирам, да, ще го повторя още път. Европа като геополитически субект не съществува, не е съществувала никога. Тя приключи като самостоятелен геополитически проект на 9 май 1945 година с поражението на Германия. Последната велика европейска държава, която имаше собствен военен, икономически и идеологически ресурс да реализира глобален проект. Оттам нататък след военното съществуване на така наречената Европа беше под формата на два военно-политически и икономически протектората, съответно на Америка и на Съветския съюз. След отпадането на Съветския съюз от уравнението, така се каже, увеличаването на изток на този протекторат в посока на бившите вече съветски републики. Този процес в момента е спрямо, виждаме болезнената контрреакция във военно-икономическо, идеологическо, всякакво друго отношение. Така че от тук нататък в момента Европа извършва ритуално самоубийство, тъй като тя няма собствена геополитическа воля. Тя, европейските елити в момента работят срещу икономическите интереси, защото е чисто егоистична на Европа. Разбира се, това е опаковано в идеологическите приказки за емансипация от тоталитарната зависимост от Русия, енергийна и всякаква друга. Но резултатът е, че Европа ще се превърне в много здраво привързано колело към колесницата на Съединените щати. Все пак не можем ли да очакваме обратния процес? Т.е. в Европа да има някакви сили, които да работят в посока на независимостта на този континент? Сили има, но те нямат ресурс в момента. В момента ресурса е на другата страна. За съжаление, трябва да мина според мен известно време, да се разкрият прелестите на новия икономически курс, който ще се изрази в енергийна криза, в продоволствена криза, в демографска криза, в беженска криза, в рухването на модела на държавата на всеобщо благоденствие, което се базираше пък на средна класа. Европейският човек в последните 50 години беше създаден такъв тип човек, който ментално, психологически, ако щето чисто физиологически, не е в състояние да поема какъвто да било стрес. Това са хора, които бяха произведени милиони потребители, които чиято основна задача беше да потребяват и да не задават активни въпроси. Да нямат собствено мнение, да имат собствена алтернативна представа за света. Особено пък с COVID истерията този процес беше задълбочен във времето и сега те първо ще трябва да се учат по трудния начин, че живеят в един съвършено нов свят. Много хора на Запад, включително и тук в България, си мисля, че става въпрос за някакво временно отклонение от правия път. Нищо такова повече няма да има. Стария свят приключи, а новия ще се ражда с, както беше казал Фернан Бродел, с крясъците на умиращите и с победните викове на побеждаващите. А какво ще става тук в България, професор Христов? Сега ние, разбира се, в течение на годините сме доказали, че почти никога не играем основополагаща роля в определяне на собствената си съдба, с някакви много малки изключения. И последните години като че ли доказват същото, ще се опитваме да се нагодим към поредния голям победител. Какво точно ще правят нашите елити, защото нали, от тях зависи на къде ще върви България. Знам, че не звучи патриотично, но България няма собствена воля. Тя не е фактор на нищо. Дори това, което вие казахте да се нагодяваме, означава, че вие изхождате от погрешното допускане, че България е субект, който слаб, но субект, който има собствена воля и някакъв мизерен, но все пак собствен ресурс. И той се опита да лавира, да се нагажда към една друга тенденция. България просто преди 30 години от сателит на Съветски съюз стана сателит на Америка. Нищо повече. Това напълно съответства на менталитета на българските елити, независимо дали те са учили в Москва или в Вашингтон. И за съжаление в една значителна част и от менталитета на населението. Тук отдавна е станало ерес, даже не мога да си го представят голяма част от населението, че вие може да сте малки, но примерно да имате такова нещо като национално достоинство и да си платите, да речем, за това. Няма такова желание. Поради тази причина се счита за върха на геополитическото и управленско майсторство да мине между капките. Това се счита за не случайно до сега всички въздишат за цар Борис, който в една или друга степен, дали спорно или не, е успял да прекара, така да се каже, територията между капките. Тоест, хем да заемем страна, ама хем да не заемем. Лошото е, че ако това беше, да речем, някъде в Скандинавия, нямаше даже да ни забележат. Но проблемът е, че ние се намираме на
много важно геополитическо място. Тоест, имаме драстично противоречие, несъответствие между геополитическото място, в което ние се намираме, императивите, което залага, и цялостното културно, политическо, ментално и всякаква друга характеристика на елита и населението от друга. Едното иска история и историчност, и ако щеш дори да си платиш за тая цена, а другото иска кухненско-битово мислене, което не желае да се съобрази с факта, че живееш на място, което изиска да вземаш позиция, да вземеш да имаш гръбнак и така нататък. Между противоречието между императива на геополитическото място и масовата менталитетна нагласа на населението и неговия елит се ражда нашето блудково настояще. Ето сега имаме конкретни примери. Да кажем, да пращаме ли оръжия в Украйна или не. Нали, това е сега големия спор, включително и в средите на тези, които управляват. В момента там има две позиции, няма единство. Такъв тип въпроси... Никой не зададе въпроса, кой въобще поставя въпроса, защо трябва да пращаме оръжие на Украйна? Е, защото останалите без Унгария всички пращали, затова и ние трябва да пращаме. Такова обяснение. Това е изключително вълнуващ аргумент. Украйна, какво е на България? Тя е военен съюзник, политически съюзник, намираме се в някакъв съюз с Украйна. На какво точно основание? Ясно е, че тук става въпрос за външен натиск. Той е повече от ясен откъде идва и натиска. И възниква питането, какъв е българският национален интерес? Без да влизаме много подробно, защото нямаме време. България няма никакъв интерес от влизането в този конфликт по никаква гледна точка. Ма никаква. Ако Полша, да речем, има някакъв интерес, макар че ако случайно го направят, ще си платят по тежката цена, е примерно да си прибере западните пет провинции от Украйна. Там разбирам. Там има емоционален, политически и всякакъв друг интерес, макар че тези, които в момента говорят за това, не знаят, че всъщност най-тежкият антиукраинизъм е именно в Полша, тъй като бандеровците са изклали над 100 хиляди поляци само в Борийската. Това е герой в момента. Да, да, знам. Да. Разбира се, нацизма и фашизма вече са герои. Достигнахме до такива висини на нашото настояще, че просто не ми се коментира. Но да речем, Полша има, как да кажа, ако щете, национални сантименти по украински, така наречен въпрос, западно. Унгария има. А забелязвате, че Унгария има най-обранна позиция, тъй като в Западна Украина има над 200 000 унгарско малцинство, на които има раздаден паспорт. Румъния дори има свои интереси, тъй като Буковина и Черновци са бивши румънски територии, отнето стане 40-та година. Но какъв е интереса на България, освен да стои колкото се може по-настрани от специално този пожар, в който ние нямаме никакъв национален залог, мен не ми е ясно. Друга обаче, има една друга държава и между другото тези дни отново стана актуална тази тема, Северна Македония, която бяхме позабравили последния месец, но сега отново след някои изказвания на нашия премиер, отново се повдигна дискусиите какво правим там. Да, ние си имаме позицията и на правителството, и на консултативния съвет за национална сигурност при президента, че не трябва да се отстъпва от българската позиция, но така доста интересно някои от управляващите казват на този етап. В момента не отстъпваме от тази позиция. Обаче, ако дойде един следващ етап... Аз чух и то в контекста на шедьовъра на украинската криза и очевидно глобалния американско-руски сблъсък, който преминава и през нашата територия. Това е повече от ясно. И го чух преди малко, докато идах към вашето предаване. И той беше заявен последния начин. Който е против влизането на Македония в Европейския съюз е руски агент. Това е шедьовър на логиката на нашите управляващи. Очаквай го. То беше просто въпрос на време да бъде формулирано. Тоест, който защитава българския национален интерес, е руски агент. Точно. Да. Това е много интересно. Това е силогизъм, който дори Сократ би завидял. Но като имаме предвид, че първо ни управляват хора, които нямат елементарна политическа и историческа култура, и второ, дори да имаха те плюят въобще на всякакви такива сантименти, ясно е, че аз го казах много, да, но още преди една година го казах. Македония ще бъде вкарана в... или поне ще почне процедура по-скоро. Дали ще завърши, тъй като не знам дали ще има Европейски съюз, който Македония приключи с всичките глави. Като гледаме Турция колко време да преговаря. Да, ми от 61-а, да, ако не се лъжа. Или втора. Така че аз си мисля, че ще бъде измислена формулата и тя ще бъде наложена на нашето общество и то ще я преглътне и този процес ще тръгне. От тази гледна точка обаче не е ли добре, че България в момента се управлява от коалиция, където все пак има различни партии с различни позиции? Тоест някой веднага, ако ги пита, ще каже да, пускаме ги, други обаче казват не, няма, първо трябва да изпълнят условията и тогава. Това е така, безспорно. Това е хубавото, но иначе не особено гъвкавите оперативни коалиционни управления.
От друга страна обаче аз мисля, че нещата се бутат натам, това да сте решили от изпълнителната власт, а не от парламента. За да не станете залог именно на тези коалиционни баланси, за които вие говорите, и по-широко на обществения контекст. Така че да, такива възможности има, но аз лично смятам, че в контекста на военната ситуация, в която ние се намираме, ще бъде по законите на военното време. Който е против влизането на Македония в Европейския съюз и руски агент със всички простичащи това извод. Не, аз все пак си мисля, че в България има достатъчно разумни хора, които някакси този аргумент ще им се стори точно такъв, какъвто е глупав. В България имаше и преди 30 години много разумни хора, в резултат на което България от 9 милиона стана 5. От 28 индустриална сила в света в момента се намира на опашката. Така че не решите на разума. Той е много слаб в условията на истерия, като сегашната. А мислите ли, професор Христов, че в България в момента има условия да се създават нови политически партии, т.е. нови партии, които по някакъв начин хем да оспорват това статукво, което е в момента, и в същото време да не бъдат прекалено крайни толкова, че да плашат както българските, така и нашите чуждестранни приятели? Да се прегърнем братски, хем с русите, хем с немците, чудо ги порази Господ, казваше Алековия герой Байгани. Ето в самия въпрос има тази амбивалентност, за която ви говори. Хем малко все пак да защитаваме истината, ама хем малко да се харесваме на поредните ни господари. Защото сега, ако не се харесваме... Отиваме на течение, mm-hmm. Това е повече, и получаваме ревматизъм и схващания. Безспорно, условия за такива проекти има, но проблема на такъв, въобще на българските политически проекти, че те не са продукт на трайни социални интереси, имаме се много да говорим тук във вашето студио, те са проблем на ситуация. Такъв проект ще има виталност, защото ще се е срутил стария. До следващия такъв. Това показва, че в тази страна няма всъщност реални политически интереси, които да структурират реална политическа система. Тя е конюнктура и се влияе от конюнктурата. В този смисъл ние сме осъдени на политическо безвремие и на, как да кажа аз, на политическа убогост във всяко ново. Но пък ако има достатъчно желание големи група от хора за някаква силна промяна, дори и ситуативно, няма ли да роди... Помните ли 2008-2009, как се роди ГЕРБ? Точно със същите мотиви, с които се роди ПП и с които се роди вероятно следващия проект. Да кажа, че съм скептик. Не смятате, че нещо такова може да играе? Не, то ще има. Такива ще се появят, но не означава, че това ще бъде решение на системния български проблем. Проблемът е в това, че нито българските елити, нито голяма част от българското население сериозно гледат и мислят, че ситуацията може да бъде решена по някакъв начин. Аз обаче пък все пак имам някакъв оптимизъм, че има и умни хора сред българските елити, нали? Или вие категорично отхвърляте такава възможност? Има такива, но аз мен ме е научил социалната наука на нещо. Никога не мога да правите глобални изводи от частни случаи. Защото с аргумента, ама има и свестни хора, това не е сериозно. Ние говорим за сериозен социален анализ, а не че имало хубави хора. Както се казва в руската поговорка, добрият човек, това не е професия. Абе, аз не държа да са хубави хора, по-скоро да могат да мислят. Така, по най-логичния начин да могат да разсъждават, а иначе да са, които искат но, като хора. Но подозирам, лошото ми очакване е, че първо ще имаме много сериозен провал, и то по външно-политически линия. По македонското направление и по украинското направление, което ще доведе до вътрешно-политическа криза. Тоест, първо ще настъпи мотиката, тя ще ни удари по главата, за да разберем нещо, което го знаехме и преди да настъпим. Може ли тази външно-политическа криза, тези външно-политически предизвикателства да катурнат това правителство? Точно за това говоря. Значи няма да е вътрешен импулс, а пак ще трябва да е външен. Трябва да се провалим отвънка, за да стане това, което го виждаме и аз и вие, и предполагам стотици хиляди хора и сега. Но очевидно така устроена човешката психика, човешкото общество, слабо е човешкото същество, както е известно. Така че вероятно ще трябва да се случи нещо такова, да влезем в такъв тип криза, да инкасираме някакъв много тежък външно-политически резултат, който да рефлектира вътрешно и да доведе до вътрешно-политическа промяна. Поне аз така го виждам. Ами остава да видим дали това предсказание ще се изпълни. Както винаги съм казвал, много желая да бъда опровергаван, за съжаление става се това, което съм предполагал. Да, разбира се, ще го видим съвсем скоро. Благодаря ви, професор Иво Христов. Политически некоректно.